YouTube, аз съм Веско, тук с мене Коко и днеска правим състезание, който ще спи повече чаши вода. Давай, ти си. Ти, първа чаша. Добре. Втора чаша. Поплека. Трета чаша. Можеш ли? Четвърта чаша. Давай, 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 давай. Можеш ли повече? Ти колко ще спиш? 6. Пета чаша. Удави се, удави се. Давай, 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 давай. Браво! Олели! Давай, машина. Ама не биш догоре да знаеш. Аре, стига толкова. О, седма! Ама не ги пълниш вече догоре. Дай, до 6-та стигна. 6, край. Дай, хващай. Ох, корилно заболя, брат. Ама трябва да се Там също да те обърнато, знаеш. Чакай малко, чакай малко. Ой! Първа чаша. Втора чаша. Вечер шпикае много. Трета чаша тици. О, вечера има да пикая пилото. Извинете ме. Четвърта чаша. Изглежда се едно имаш гипс на носа. Тъсти четвъртата, тъсти беше четвъртата. Сега почвам петата. Ти колко спя? 6 и половина. 6 и още и още от седмата половинка. Аз и съм думках. Кажи, ако се отказваш. Казвай, аз няма да се смея. Ще не можеш повече. Аз само съм дълбока с много вода. Учавам за туалетната. Да спра ли на пауза? Давай. Какво? Говори! Не мога повече. Говори, не пи, бе, тъпчо! Знаете ли, върнахме се след 20 минутното пикане. И няма да мога да спа днеска. И това ще трябва за този клип. Надявам се, че ви е харесал. Ако е така, лайк, естествено. Ако искате да ни следите всеки ден, не забравяйте да се абонирате. Чао, чао!